Кристалина Георгиева с прогноза за влошаване на жизнения стандарт в целия свят заради пандемията от COVID-19. Пред български журналисти управляващия директор на Международния валутен фонд изрази надежда, че до нова пълна блокада няма да се стига. Подробностите следват. И още в посвета и у нас. Как да различим COVID-19 от сезонния грип? Симптомите на практика доста се припокриват. С масови протести Франция отдава почет на убития в петък учител по история. Обичам България и вие знаете това. Затова ви моля, за моя рожден ден, моля ви, приятели, ще бъда безкрайно благодарен. Как с призива си актьорът спаси от смърт българско кученце? Защо нелегално произведените цигари и контрабандата им носи печалба два пъти по-голяма от тази при търговията с наркотици? И как стои България в тази зона? Анализ след новините. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 18 октомври. Аз съм Даниел Михайлов. Прогноза на МВФ. Стандартът на живот в целия свят, включително и в България, ще се влоши. Макар страната ни да не е от държавите, които са, да е от държавите, които са по-слабо засегнати от COVID-кризата. Това каза в специална пресконференция за българските медии управляващият директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева. Часове по-рано приключи годишната среща на Световната банка, финансови министри от целия свят и МВФ. В пресконференцията участва и репортерът ни Цветелина Катанска. Цвети, здравей! Как България може да понесе по-леко тази очаквана криза? Добър вечер! За съжаление, ситуацията в света е сериозна, като подобни спадове в икономиките не е имало от времето на голямата депресия, обяви Кристалина Георгиева, която управляващ директор на Международния валутен фонд. Така, например, световната икономика очаква отрицателен растеж от 4,4% до края на годината и въпреки, че се очаква положителен растеж от над 5% до година, това няма да компенсира загубите. В България ситуацията е малко по-добра. Очаквания спад е 4% до края на годината, а очаквания растеж 4,1%. По думите на Георгиева, в момента света е малко по-добре подготвен от това, което се случи през март месец и не се очаква ново затваряне на икономиките, освен ако болничните системи не издържат и започнат да се задъхват. Какви още послания отправи управляващия директор на Международния валутен фонд, вижте. Четири са основните препоръки към държавите след проведената годишна среща на Международния валутен фонд и Световната банка. Да продължи фокуса върху здравето, върху подкрепата за фирмите и домакинствата, фискалната политика да стане по-гъвкава и икономиката да се насочи към 21 век, а именно с инвестиции в дигитализация, зелена икономика, повече справедливост и устойчивост. Ако имам един съвет към България, то е да имаме сериозни, стабилни, интересни планове за това как да използваме европейския ресурс. Георгиева е категорична, че подкрепата към бизнеса трябва да продължи, но избирателно с фокус към фирмите, които имат по-голям шанс за оцеляване. Вниманието ще трябва да се насочи повече към фискалната политика. Защо? Защото в банковия сектор вече се забелязва натрупване на кредити, които е трудно да бъдат обслужвани. Според МВФ, с приоритет трябва да се подпомагат фирмите, които задържат работна ръка, а не да се стимулира печалбата им. Същото вече усетил и бизнеса у нас. Няма как да сме на нулата, няма как да сме на печалба. Това, за което се борим в момента, е да оцелеем. И след месеци да се възвърнем към нормалния ритъм на работа. В момента ние работим с близо 60% намален състав на персонала. Преди кризата в нашата компания работиха над 150 човека, в момента са 68. Капацитетът, който може да предостави като помощ Международния валутен фонд е 1 трилион долара.
международното сътрудничество за ваксини и за координиран стимул в света е пътя да излезем от тази криза. Международният валутен фонд върши своята работа. Ние предоставихме финансова подкрепа на 81 страни, над 100 милиарда долара. От МВФ отделят специално внимание и на това, че държавите много добре трябва да отчитат какво харчат. Ние също трябва да пазим квитанциите. Трябва да сме много отговорни за това как се използват парите на данъкоплатците. Препоръчват фокуса да бъде върху образованието, децата и устойчивите политики. Кристалина Георгиева също така коментира, че България може да си позволи да отделя повече пари за подкрепа на бизнеса и домакинствата. Към момента натам отиват 2,5% от брутния вътрешен продукт, докато страни, които приличат на нашата, отделят между 4 и 6%. Освен това, Кристалина Георгиева направи интересна аналогия. Ако сме пропуснали да си поправим покрива, докато е било слънчево, сега, когато вали, със сигурност трябва да го поправим. Така тя сравни икономиката с чупен покрив. Благодарим ти, Цветелина Катанска, за пресконференцията на Кристалина Георгиева пред български журналисти. И още икономика. 30 000 фермери вече са получили пари по извънредната мярка за компенсиране на щетите вследствие от пандемията от COVID-19. 70 милиона лева са изплатени на хората по програмата. Това стана ясно при посещение на премиера Бойко Борисов във ферма в Пловдивско. В началото на следващата година ще бъде готов и новият граничен пункт с Гърция, родозем Ксанти, по който се работи. 106 милиона лева е отпуснала държавата в подкрепа на земеделските стопани заради корона кризата. Всеки човек трябва да усети в България, че държавата в тази пандемия не му говори само за маски и да пази дистанция, а и заедно трябва да преодолеем това чудо гадно, което в света се нанесе. Държавата ще помогне на фермерите и с по 150 лева на угоено теле. Сектор земеделие ще получи до края на годината 1 милиард и 700 милиона лева европейско и национално финансиране. Общо за сектор земеделие тази година средствата в повече от обичайните са 400 милиона по всички мерки и схеми. Всичко това се прави, за да може бизнеса да издържи от тази трудна ситуация. С промени в закона ще се облегчи режима за изграждане и ползване на кладенци и сонди за производителите. Тая суша, която вече света влиза, трябва да имат много бърза възможност да си бият сонда, да си изкарат вода. Освен на земеделците и фермерите, държавата дава 504 милиона лева на семейства в нужда и ще осигури детска кухня от 10 месечна до 3 годишна възраст, напомни Борисов. Така че ти няма да се мериш с финансовите министри, които държаха здраво преди тебе, а ще мислиш за всеки един човек, за малките населени места. Сега ще кажа, че сме се разбрали да се облечем, защото аз имам три любими ризи. Денкови и си ги сменям. Аз бяха написали, че кода за една и съща риза или пускаме стари снимки. В Смолен Борисов провери строителството на граничния пункт Родозем Ксанти с Гърция, който ще бъде готов в началото на следващата година. Това е този проект за 80 милиона лева, 40 милиона евро е между нас и Гърция. Ще бъде разширен и пътя Асеновград-Пампорово. Към 15 км ще направим трета лента, за да може максимално да се облегчи. В Широка Лъка Борисов провери ремонта на старото килийно училище за над 760 000 лева. Влезе с маска в местната църква да запали свещ. Само че вътре кмете, само който има маска. Защото два пъти ме глобиха за маска. Премиера провери и ремонтирания път до село Гела. Близо 1500 души са в болници у нас с COVID-19. Това показват данните към днешна дата. 79 от тях са в интензивни отделения. През последното денонощие още 603 души са се заразили. Направените тестове са 4602. Това означава, че малко над 13% от изследваните са носители на вируса. На пръв поглед, симптомите на грипа и COVID-19 се припокриват. При коронавирусна инфекция обаче е характерна загуба на вкус и обоняние, макар и не при всички. Има ли други начини да ги разграничим? Репортаж на Майя Димитрова. Едва ли има лекар, който може да разграничи грип и коронавирус в първите 24 часа след възникване на симптомите? Казва ни го доктор Даскалова. Лекар с опит в диагностицирането и на двата вируса, а обяснението е просто. Симптомите на практика доста се припокриват.
Ако вдигнете температура, кашляте, заболи ви главата, мускулите или гърлото, започват съмненията. Това са общите симптоми, които са и най-чести. И двата вируса са респираторни. Те се вдишват, поразяват лигавиците на горните дихателни пътища, нос, носоглътка, черва. Насякъде, където има лигавица, вируса може да се хване. Има няколко симптома, по които все пак се различават. При грипа състоянието настъпва много остро. Температурата е много висока и се задържа в първите 3 до 7 дни от заболяването. Буквално както сега сме здрави, така след половин час вече сме на легло. При COVID-19 температурата също е висока, но не чак като при грипа. В някои случаи се появява затруднено дишане. Характерен симптом е загубата на обоняние и вкус, но не се появява при всички. Там протичането би го нарекла до някъде малко по-подмолно. Както сме болни, така на следващия ден може да се почувстваме малко по-добре. Към вечерта отново да имаме температура и на разположение. Какво се случва, когато човек се почувства зле? Ще ходим на лекар, ще питам, нали, какво е, що е. Си вземем мерки. Ще отида на лекар. Най-често идва веднага след като е кихнал или веднага след като е качил температура. Точно това не бива да се прави, защото поставя на риск останалите пациенти, а и самият лекар. Съвсем скоро личните лекари ще имат възможност да използват в кабинетите си антигенни тестове. За 20 минути те могат да разграничат дали сте заразени с грип или коронавирус. А вие лично смятате ли да си закупите, ако имате възможност? Двумя се. Защото на практика след доказан COVID пациент тук, нямам ясен алгоритъм какво точно трябва да направя след това. След всеки положителен пациент кабинетът трябва да се дезинфекцира. Затваряме за деня, това е решение. Така че при първи симптоми се обадете по телефона на личния лекар. Той ще ви слуша и ще прецени каква е диагнозата. В световен мащаб на всеки 9 дни броят на заразените с коронавирус се увеличава с 1 милион души. А каква е картината на стария континент? 44% са нараснали новите случаи на COVID-19 в Европа през тази седмица. Всеки ден на стария континент от коронавируса се заразяват повече хора, отколкото в Индия, Бразилия и Съединените щати взети заедно. Постоянно растящият брой на заболели превръща Европа в епицентър на заразата. Най-засегнати от втората вълна са Франция, Испания, Великобритания, Русия и Испания. Другото от неделя нарколаборатория за производство на марихуана беше разкрита в Горна Оряховица. Двама са задържани. Разбитата фабрика е трета за последните няколко дни и най-голямата. Работела е на територията на бившата птицекланица в града. Още подробности от Мирела Дончева. Добър вечер. Добър вечер! Това е сградата на бившата птицекланница, където късно с нощи е проведена акцията. Тук на място са открити 14 кг готова продукция на стойност около 70 000 лева, както и 1000 други растения. Помещенията в тази сграда са собственост на белгиец и в момента се отдават под наем. Задържани са двама мъже на 30 и на 32 години. Единият от тях е от София, а другият от село Арбанаси. Това е третата разбита фабрика за наркотици на територията на област Велико Търново от началото на тази седмица. Главният прокурор Иван Гешев коментира третата разкрита лаборатория за последните дни в Твитър, като заяви, че това е успех за прокуратурата и МВР. Подробностите обобщаваме в следващия репортаж. Разследващите са действали по сигнал. В бившата птицекланица униформените открили 3 добре оборудвани халета, в които се отглеждала марихуаната и се съхранявала готовата продукция. Имаше абсолютно цял цикъл на отглеждане на растения, като той включваше капково напояване, климатици, влагоабсорбатори, лампи, уреди за измерване на температурата и поддържане на определена температура. И в момента на задържане на лицата всичко работеше и бяха намерени в последствие при претърсването, бяха намерени около 1000 растения. Лабораторията е действала от около 6 месеца. Двамата мъже са задържани за 24 часа. Предстои привличане в качеството на обвиняеми и предявяване на обвинение на двете лица.
Само за седмица това е третата разбита нарколаборатория в област Велико Търново. Преди това в началото на седмицата в град Павликени, после в град Бяла Черкове и сега в град Горна Оряховица. Те първа ще се изяснява къде е трябвало да бъде разпространена продукцията, отглеждана в нарколабораториите. Мащабна акция на пътната полиция в Пловдив. В ареста са 12 души за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. С повече информация от Пловдив включваме Николай Решинов. Добър вечер, Ники. Добър вечер. Акцията в Пловдив през последните 18 часа беше наистина мащабна. Само за 18 часа, забележете, пътните полицаи в областта успяха да проверят близо 2000 шофьори, а и други участници в движението. Огромен е броят на издадените актове и фишове, общо около 600. Санкционираните и заловени нарушители са 1215. На практика всеки 10-ти проверен се е оказал нарушител. Операцията завърши с разкриването на 12 криминални престъпления. 11 шофьори, употребили алкохол или упойващи наркотични вещества, са арестувани, след като полицията разкри техните незаконосъобразни действия. Всички са задържани, както казах, по време на акцията от снощи са конфискувани 15 шофьорски книжки. Имаше и дръзки моменти, преследване с полицията, полицейска гонка с участието на мъж и жена от квартал Долни Воден в Асеновград. Те са опитали да подкупят полицай. В хода на преследването мъжът и жената успели да си сменят местата в автомобила, тъй като водачът е бил употребил солидно количество алкохол. Но действията им са разкрити. Чуйте още. Водачът на моторното превозно средство е с употреба на алкохол 1,83 промила на 1000. Пътничката, с която са разменили своите места, е неправоспособна. Мъжът е на 31 години. За 12 годишният си стаж има общо 27 наказателни постановления и 19 броя фиш. От страна на двамата е предложен подкуп в размер на 520 лева. От пътна полиция в Пловдив са категорични, че тези акции нямат срок на провеждане и ще продължат, като в обхвата ще бъдат включени и малките населени места в района. Николай Решинов за акцията в Пловдив, която показва стряскащи цифри. Утре стават 6 месеца от жестоката катастрофа, при която загина журналистът Милен Цветков. В първите месеци на следващата година обвиняемият за умишлено причиняване на смъртта му, Кристиян Николов, ще се изправи пред съда. И свидетели са потвърдили, че именно той е бил зад вулана на мощния джип, ударил колата на Милен Цветков на Великден. Експертизите пък показват коктейл от дрога в кръвта му. По вулана на автомобила, както и по скоростния лост, има пръстови отпечатъци само на Кристиян Николов. ДНК експертиза пък доказва, че биологичният материал, намерен в лявата част на арматурното табло, както и по стъклото на предната лява врата, също е единствено на Николов. В показанията си пред разследващите, младежът твърди, че не е употребявал наркотици. Е употребявал хранителни добавки, които си е купил, тъй като имал проблем на кожа, от някакъв магазин. Където е едното му съмнение, че вероятно биха могли да съдържат подобни съставки. Твърдял още, че преди да си легне е пил ликьор, който му се сторил доста горчив. Така изразява съмнение, че вероятно някой може от неговите приятели, които са били гости, с цел да се пошегува, да е оставил някакъв вид наркотично вещество. Експертизите обаче са категорични, че в кръвта на Николов има кокаин, екстази и марихуана, които са приети между 12 и 24 часа преди взимането на пробата. Сред доказателствата са и чатове между Кристиян и негови приятели, в които той коментира действието на трите наркотика и собствения си опит от употребата им. Обвиняемият е обяснил още, че личният му автомобил бил с ръчни скорости, а джипа са с автоматични и по тази причина не успял да спре. Той се опитал да натисне спирачката, но вероятно вместо да натисне спирачката е натиснал гъста и оттам нататък нищо не помни. Ускоряването на скоростта на джипа до 99 км в час, както и наличието на коктейл от наркотици са основните мотиви обвинението да защитава тезата за умисъл. Експертизите са категорични още, че Милен Цветков не е имал никакъв шанс да оцелее. Дори и ако операционна и готов медицински екип за оказване на помощ е имало на метри от мястото на катастрофата. Към протестите днес е 102-я ден на недоволство в столицата. Карина Караниотова ги следи тази вечер. Здравей!
Добър вечер от площад Независимост. Тази вечер протестът тук преминава без напрежение. Мотото е «Нас не ни е страх», а искането остава същото – оставка на правителството. А днес към антиправителствения протест се присъединиха и жители на Горубляне. Гражданите на Софийския квартал решиха да подновят протестите си, които започнаха още преди повече от 2 години. В 16 часа те блокираха изхода на София при Цариградско шосе за 1 час. Първоначалната им идея всъщност беше от Цариградско шосе да шестват до Орлов мост и така да се слеят с антиправителствения протест, но тази идея не се осъществи. Хората от Горубляне продължават да настояват за справедливи обезщетения за земите им, които са отредени за озеленяване. В петък Конституционният съд се произнесе по разпоредбата, свързана именно с срока за отчуждителните процеси по Закона за държавната собственост и Закона за общинската собственост за имоти, предвидени за озеленени площи, който е 15 години. И решението е до изтичане на този срок собствениците да търпят съществени ограничения за тяхната собственост. За това и всъщност бяха подновени протестите на жителите от Горубляне. Те настояват и да бъде изградена велоалея по Самоковско шосе до Панчарево. Обещание, което им е било дадено от местната власт, но не е изпълнено. Ние оставаме тук сега на площад Независимост, за да чуеме тази вечер какви ще са посланията от трибуната и на къде ще се насочи антиправителственото шествие. Кари, благодарим ти, Карина Караниотова, за 102-я ден на протести в София. Поглед към червената политическа централа, БСП започва подготовка за предстоящите парламентарни избори. Георги Свиленски застава начало на националния предизборен щаб, който започва работа следващата седмица. От БСП избраха и председатели на съветите и комисиите към Националния съвет. Те са общо 19 души и отговарят за различни сфери – вътрешни работи, икономика, здравеопазване, земеделие. Съветите ще изготвят платформата на БСП за парламентарните избори, като се базират на визия за България. И още Националният съвет вече ще може да заседава онлайн, а лидерът на партията Корнелия Нинова предложи организационна реформа, която според нея цели повече демократизация и децентрализация. От БСП определиха информацията за 40 напуснали социалисти от БСП триадица като манипулативна и невярна. Проект за нови 150 бронирани машини за специалните сили е одобрен и предстои да бъде реализиран. Проектът за нови машини на специалните сили е за 50 милиона лева. Това обяви вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Това, което трябва да се подчертая, че и в този проект на специалните сили техниката ще бъде изработвана в България от българска фирма. Това е, както знаете, политика на Министерството на отбраната. Това, което може да се прави в България, да се прави в България. В този проект съществуват бойни бронирани машини, които ще бъдат използвани. Вие знаете, че ние имаме приоритетни задачи по националния план за противодействие на тероризма. Има и по-мобилни, по-леко бронирани машини. Има и спомагателни, командно-щабни, свързващи машини. Целият проект включва над около 150 машини. Президентът Румен Радев, военният министър Красимир Каракачанов, адмирал Емил Евтимов и генерал-майор Явор Матеев участваха в церемонията по отдаване почит на загиналите герои-парашутисти. Беше отбелязана и 76-та годишнина от битката на първата българска парашутна дружина на височината Стражин през Втората световна война. Новото примирие в Нагорни Карабах, договорено с нощи между Армения и Азербайджан, беше нарушено само минути след влизането му в сила от полунощ местно време. Двете страни отново си размениха обичайните взаимни обвинения, както през последната седмица при нарушаването на предишното прекратяване на огъня, договорено с руско посредничество. От началото на конфликта през септември, военните загуби на Нагорни Карабах достигнаха 710 души. Ереван обвини Азербайджан в нарушение на примирието 4 минути след полунощ с артилерийски и ракетен обстрел, а тази сутрин и с офанзива в юга на Нагорни Карабах. По-късно Баку съобщи, че Армения е нарушила примирието 2 минути след полунощ с стрелба по град Джабраил, където е бил свален армейски Су-25. Ереван отрече. През последното денонощие двете връждуващи страни продължиха да си разменят и обвинения за удари срещу цивилни. Азербайджан съобщи в събота за армейски ракетен обстрел с 13 убити и 10 ранени в град Гянджа. Гянджа е далече от фронтовата линия. Тези неверници нападнаха тук. Армения обяви азербайджански удари срещу цивилни обекти в Нагорни Карабах. Има доста цивилни, пострадали в различна степен при обстрел на дронове.
Армения говори и за удари срещу Степанакерт, главният град на оспорвания анклав, населен с етнически арменци на азербайджанска територия. Решението за ново прекратяване на огъня се основава на изявлението на президентите на Съединените щати, Франция и Русия, така наречената Минска група за уреждане на 30-годишния конфликт. Москва отбелязва, че Армения и Азербайджан стриктно трябва да спазват предишното споразумение. Париж обяви, че ще следи отблизо прекратяването на огъня. С масови протести Франция отдава почит на убития в петък учител по история. Хиляди се събраха на площада на Републиката в Париж. Митинги на солидарност има и в други градове. Още от Биляна Бонева. Аплодисментите са за Самюел Пати. Обезглавеният учител по история показал карикатури на пророка Мухамед в час за свободата на словото. Аз съм Самюел, аз съм преподавател. Тази възгласи отекват на площада на Републиката в Париж. На това място преди 5 години над 1 милион и 500 хиляди скандираха «Аз съм Шарли». Солидарно с журналистите от атакуваната редакция и в защита на свободата на словото. Важно е да сме тук, за да защитим ценностите си. Не ни плашете, ние сме Франция, написа в Туитър френският премиер. Той също присъства на площада на Републиката, както и лидерите на основните партии и синдикати. След убийството на Самюел Пати, свободата на словото придоби нови измерения. Със свободата на изразяване и преподаване в училищата. За първи път учител става жертва заради дейността си. Това е от най-важните професии. Не политиците ще променят нещата, а учителите и образованието. 11 са вече задържаните за убийството на учителя. Сред арестуваните има и ислямистки проповедник. Щастлива развръзка за българско кученце след намесата на актьора Жан-Клод Ван Дам. Тримесечната Рая от породата Чихуахуа ще се завърне у нас от Норвегия. Там тя трябваше да бъде умъртвена в четвъртък. Известният актьор призова българските власти да помогнат на Рая и сподели петиция в нейна защита, подписана от над 8400 души. Рая вероятно е жертва на канал за търговия с животни от България към Западна Европа, твърдят от фондация 4 лапи. Известният актьор Жан-Клод Ван Дам отправи емоционален призив в социалните мрежи към България за спасяването на Рая. Самият той има кученце Чихуахуа. Please, Bulgaria, Minister of Food and Safety. I've done so many movies in your country. We spend millions of dollars for the tourism and to make people to have, you know, they have jobs over there because of us, and I love Bulgaria, as you know this. So I beg, please, for my birthday, to the Food and Safety Authority to change your decision, please, guys. It will be greatly appreciated. Часове след призива, последва щастлива развръзка. Кученцето ще бъде спасено. От Българската агенция по безопасност на храните съобщиха, че ще приемат кучето в България. При пристигането му в страната ще му бъдат извършени допълнителни изследвания, след това ще бъде дадено за осиновяване. Каква е историята на Рая? Собственикът на 3-месечната чихуахуа Алексей Иверсен я купува в Осло през интернет от частно лице, разказва самият той в петиция за защитата й. Кученцето има български паспорт и ваксини. Норвежката Агенция по безопасност на храните намира несъответствия в дати, отнема кучето и го оставя в изолатор. Доводът внесено е незаконно. Става ясно и че ако България не приеме кучето, то ще бъде умъртвено на 22 октомври. Първия път нашите власти отказват, тъй като не откриват регистрацията на Рая. Сега историята започва да се разплита. Кученцето Рая е било закупено от българи, които живеят в Норвегия, от град Тервел. В Тервел ветеринарен лекар е оформил документите на животното, поставил микрочип, издава паспорт. Сложил на животното обаче ваксина с изтичащ срок на годност, като за да не изхвърли, написал различна дата от тази на чипирането, твърдят от 4 лапи. Така норвежските власти разбрали, че има нещо нередно. Нашите власти пък потвърдили, че микрочипът и паспортът не са въведени в системата. Най-вероятно става въпрос за схема за износ на животни, най-вероятно не е единичен случай, защото кученцето тук е било закупено. В интернет вървят по 200-250 лева тия животинчета. В Норвегия е било продадено над 2000 лева. И аз се надявам прокуратурата също да се заема с този случай, защото, както казвам, най-вероятно не е единичен. Така с помощта на хиляди хора по света, Жан-Клод Ван Дам, собственика на кучето Алексей, норвежките и българските власти, животът на Рая е спасен.
Връх в Антарктида вече носи името на режисьора от Българската национална телевизия Милан Кузов, който напусна този свят миналата година. Инициативата е на председателя на Българския антарктически институт, професор Христо Пимпирев. История за истинско приятелство, отдаденост и професионализъм, разказва Йоана Миланова. Събудих се с най-готината новина в живота си, след като баща ми го няма. Професор Христо Пимпирев ми се обади, а и ме разплака една сутрин по телефона. Не само мен, и майка ми. Така актрисата Яна Кузова научила от най-добрия приятел на баща си, че връх на ледения континент ще носи името Кузов Нунатак. Континент, който режисьорът обичал с цялото си сърце, без да е пътувал до там. Аз кръстих на него Нунатак, защото Нунатак е едно типично географски обект в полярните региони. Това са скали, това са върхове, които изкачат от самия лед. Милан Кузов бе един от основателите на Българския антарктически институт. И не само. Не всеки може да стигне до ледения континент, но всеки може да помогне. Той помагаше с сърце. Няколко филма, които той беше режисьор, ще останат завинаги в архивите на българското документално кино. Ако нещо стане супер и каже, Кузова, това е върха, или е, това е върха, което го правим сега, изведнъж той се превърна в върха. И докато изследователите на ледения континент вече ще изучават или просто ще търсят на картата Кузов Нунатак, в коридорите на БНТ още отеква рецептата на режисьора за добър телевизионен продукт. Ужасно е важно да имаш няколко човека, които мислят като теб, или да мислите заедно. От Антарктида да погледнем отново към космоса. Има ли живот на Венера? Индийски учени откриха втори признак за живот на планетата. Чрез радиотелескоп в атмосферата на Венера е била засечена най-простата аминокиселина – глицин. Според специалистите, това може да свидетелства за съществуването на ранни форми на живот. През септември астрономи откриха следи от газа фосфин, който може да е резултат от дейността на живи организми на Венера. И пак у нас две нелегални фабрики за цигари край Пловдив бяха разкрити само за 4 дни. Двете фабрики са модерни и с нови поточни линии. Какво и кой стои за това са въпросите след новините. Иво Никодимов търси отговорите. Иво, защо тръгна по тази следа? Добър вечер, най-малкото, защото е странно наличието на тези фабрики у нас, при положение, че контрабандните цигари не са особено значим проблем. Но когато разровихме по-надълбоко, излязаха доста странни и дори парадоксални процеси. Само ще спомена, че мерките на Европейския съюз за ограничаване на потреблението на цигарите не са еднозначни и в крайна сметка подпомагат контрабандата. И то в размери и печалби по-големи от наркоразпространението. В крайна сметка, пушачите в цяла Европа са голям и сигурен пазар. Но ще разберете защо само след секунди, след новините. След новините започва след малко. Още новини има в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава неделна вечер от нас. Довиждане!